върти работата, една моя колежка, позната е, се беше засилила да ме въпросира какъв е шанса за възпроизвеждане на здраво дете. Аз естествено казах, че шанса в Република България, какъвто е и нейния, клони към вероятността да оцели шестица в тотото. В тото 2. Долу-горе едно на 14 милиона. Ауди, викам де да раждаш. Да раждуваш. И казваме да се внимава с факта, че ако детето не се роди здраво, това ще означава, че нейният джакпот ще се разпредели измежду всички останали групи. Разбирай, четворки, тройки и така нататък. Мисля за пореден път да съм бил джасан.